Скъпи българи, здравейте! Намираме се в студио Нитон и ще продължим с беседите на тема происход на българите и всичко свързано с древните познания на античните българи. Тази тема е много интересна и ви молим да останете до край с нас. Защото тя ще има продължение и всеки, който все още не се е абонирал за студионитон, го молим да се абонира и да разпространява информацията, която ще дадем за происход на българите. Приятно гледане! Великата бяла пирамида се намира в Китайска народна република на 100 км югозападно от град Сиан. Сиан е най-големият град и административен център на провинция Шанси в централен Китай, в планината Цин-лин. Височината на пирамидата е над 300 метра, за сравнение е, с Великата Хьопсва пирамида, която е само 146 метра, като след едно земетресение е загубила около 10 метра от височината си. Направена е от бял варовик и наоколо има още над 100 други по-низки пирамиди. През пролета на 1945 г. пилотът на военновъздушните сили на Съединените американски щати Джеймс Гаусман е извършил разузнавателен полет над територията на Китай в района на планината Цинлин, югозападно от град Сиан. Поради проблем в двигателите на самолета, пилотът е бил принуден да се спусне по-ниско, за да потърси място за кацане в случай на крайна необходимост. Прелитайки над долината, той открива нещо неочаквано. Цитирам: Летях около планините и стигнах до равна долина. Точно пред мен лежеше гигантска бяла пирамида, обвита в почти нереално светло сияние. Стори ми се, че е направена от метал или специален камък. Прелетях над сребристо-белия гигант няколко пъти. Най-забележителното в него беше върхът голям къс метал напомнящ скъпоценен камък. Списание Live през 1957 година публикува първата снимка на пирамидата. През 1994 година германският изследовател и учен Харвик Хаусдорф е посетил района на провинция Шанси, намира се в северната част на Китайската народна република. Шанси Означава на запад от планината, което се отнася към нейното географско местоположение спрямо а, Тайханската планина. Немският учен е направил няколко снимки. Харвик Хаусдорф получава официално разрешение да пости Китай във връзка с откритието и да се срещне с археолози от Пекин. Пекинските учени нямали право да му разкриват подробности за пирамидите. Въпреки това, изследователят преброява в местността над 900 конструкции с надгробни могили, които били изработени от пръст и глина и били с височина от 25 до 100 метра. Най-голямата била с височина над 300 метра и била наречена голямата бяла пирамида. За съжаление и този изследовател не успява да продължи с проучванията си. Години по-късно китайският професор Уанг Шепинг твърди, че пирамидите са построени преди около 4500 години преди Рождество Христово. В най-високата били погребани тленните останки на един от първите китайски владетели император Хуанди. Митичен китайски владетел и герой е един от тримата повелители и петимата императори един от първите владетели на територията на Китай. Счита се, че е управлявал от 2697 до 2597 преди Рождество Христово или 2696-2598 преди Христа. Първоначално китайското понятие за господар или владетел. Или в превод небесен и Земен, било Ди, но в последствие името на тази легендарна личност се превърнало в нарицателно за император-владетел. Аналогични са случаите с римските имена, титули Цезар и Август, и името на основателя на партската държава Аршак. Аршак I или Арсак е основател на тъй наречената Аршакитска династия, първи владетел на партия от октомври 250 г. преди Рождество Христово до 211 г. преди Рождество Христово. По происход е скит или бактриец, античен българин. Да припомним, че Херодот казва, че скитите е едно от наименованието на древните българи. В този смисъл и той е представител на античните българи. Аршак ръководи Степната конфедерация на източно-иранските парни и дахите. С подкрепата на Степната конфедерация Арсак или Аршак завладява страната и основава независимо царство на партите. Конструкцията на самата пирамида имала отлична защитна система и много капани и била построена върху Живачно езеро. Тези пирамиди са направени далеч преди египетските. Те не са с остър връх отгоре, а пресечени. Предварителната им датировка е, че са около 3000 до 15000 години. Особености на китайските пирамиди са били вдълбани в естествени скални образования, като продължения на някои пещери. Дори в най-голямата, бялата пирамида, се е влизало през пещера, дълбока около 30-40 метра. Вътре са разкрити Тела на мумифицирани хора без изважа на вътрешните органи, за разлика от тези на египетските мумии. Те са били мумифицирани след направена операция и са били защити с конски косъм. Освен мумии, вътре имало плочки с надписи, рисунки, огромна 3 метрова гранитна скулптура, глава на мумифицираният изобразен като дворок погребален инвентар или това е древнобългарски символ на духовната власт, откривани в китайските пирамиди. В свещените книги и в изображенията на Александър Велики, както и в древнобългарски митологии. Китайските власти не разрешавали на никого разкопки и проучвания в местността на пирамидите. Дори голяма част от тях са били изкуствено покрити с пръс и в засадени с растителност, така че да изглеждат като горски била. Разпоредено е, че ако местните хора помагат на чужденци да достигнат до пирамидите, ги грози екзекуция. Властите имали агенти, които издавали всякакви опити за помощ на чужденци. Според нелегално проникналите до селото при разпит на местни, се установило, че болните животни достигнали да пасат до пирамидата, бързо оздравявали. Те надавали по-добре и млеконадоят им се увеличавал. Ако заболе някое дете или възрастен, те го водили в пирамидата и той бързо оздравявал. Вътре е било много студено, но имало циркулация на въздух. Според някой от тях, мумифицираният е бил родоначалника на античните българи. Понякога се забелязват зелени светлини над пирамидата. Независимо от драконовските мерки, една турска група е проникнала вътре и опоявайки водача им с трева, е направила няколко снимки. Любопитно от тези снимки е, че стената има изобразен съвсем ясно, познатият ни на всички антични българи знак Ипсилон с двете хасти. Важно е да се отбележи, че някъде фигурирала мистериозни годината 2023. В пирамидата турските учени са забелязали изображение на дворого същество, наречено Зилкарнейн. От Озирис до последната религиозна книга Корана е известно, че дворогото същество е неотменим религиозен персонаж, всемирен владетел от север до юг и от изток до запад. Знайно е, че повечето антични български мъже, бойци, са били с по една кика. Или това е сплетен кичор коса. Единствено техният пълководец е бил с две кики коса. Когато влизали в бой, те съответно ползвали железните каски с остър връх. Техният водач-пълководец Александър Велики носил такава каска с два рога по подобие на предците си. Днешните проучвания показват, че голямата пирамида е на повече от 8000 години. Само две години след предполагаемото наблюдение на Гаузман, полковник Морис Шиахан казва пред Нью Йорк Таймс, че е видял пирамида, която е била висока около 1000 фута в планинска долина югозападно от Сиан. Статията е публикувана на 30 марта 1947 година. Бялата пирамида е най-голямата пирамида, намерена някога, но при проучването и много изследователи са изчезвали и никой не е откриван жив. Има открити над 400 пирамиди на около 35 км северо-западно от планината Сиан. Доктор Уанг твърди, че оценява възрастта на тези пирамиди на около 4500 години и че вярва, че те може да са били подредени, да отразяват формите на определени съзвездия в нощото небе. Точно както се смята, че някои ключови пирамиди в Египет са построени през имитация на съзвездието Орион и свързаните с него звезди. Китайските пирамиди близо до Сиан свидетелстват за огромните познания по геометрия и математика, които са използвани преди почти 5000 години, дори 8000 години. Според разказите на Питър Краса, това със сигурност не са единствените пирамиди в Китай. През януари 1994 г. археолозите откриват няколко пирамиди близо до река Вейхо, която се намира северно от Сиан. Представяме ви татуираната тухарска жена мумия Джинджер с руса коса, облечена в тъканни материали, идентични с келтските платове, Окончателно доказващи индоевропейския происход на тухарите. Високият и нос и руса коса показват, че е от европейски древнобългарски происход, а на ръката и ясно се вижда татуиран Ипсилона с двете хасти, символът на древните българи, който отразява светоусещането ни. Ипсилон с двете хасти представлява бог Озирис и богинята Изида, от които произлиза Бог Хор, богът и а, родоначалникът на рода Дуло. От там идва и Хор Ра. Единствените, които се наричат Хор Ра, това са древните българи. Потомците на първия монотеистичен бог Ра, бога Слънце, от когото по-късно се създава и учението Тангризъм. Татуираните мумии на белите европеиди в Бялата пирамида в Китай, в Таримския басейн и пустинята Такламакан са датирани на около 2200 2800 години. Доросокоста женска мумия, наречена Джинджер, е открит древният символ на тангризма Y с двете хасти. На ръката на мумията е татуиран отново символът Y с двете хасти. Представяме ви снимка с изображението. Един от най-големите пясъчни региони в света разкриват гореща тайна, а именно в сърцето на пустинята Такламакан. А едно от значенията е свещенодействието, извършено от името на Владетеля, разположено в северо-западен Китай, е изровена необичайна гробница на повече от 2000 години. Телата на погребаните в нея се оказват удивително добре запазени благодарение на сухия въздух в местността. От пръв поглед проличава, че тези хора не са азиатци. Стотици мумии в гробницата са единственото, което те са оставили след себе си. Затова животът и обичаите им са изненада, която провокира любопитството на западните археолози и на много други, които скандализира представите за историята на Китай. Китайците официално признаха, че ДНК анализът на откритите тела доказва наличието на генетични особености, нехарактерни за територията на Китай. Наследственият материал от мумиите на намерените мъже показва съдържанието на Y хромозома, срещана най-често в Източна Европа, Централна Азия и Сибир. Митохондриалната ДНК на жените също ги свързва с Сибир и Европа. Оказа се, че част от земите на поднебесната империя са били населени от неазиаци. Европейският происход на погребаните в пустинята породи спорове и нарани патриотичните чувства на убедените в историята си китайци. По този повод Нью Йорк Таймс излезе с заглавие Мъртвите разказват историята, която Китай не иска да чуе. Китайските учени предположиха, че европейски и сибирски народи са се смесили преди 2000 години, като в последствие потомството им е пристигнало в района и се е заселило по бреговете на Таримския воден басейн, чието корито сега е пустиня. Езикът на надписите беше определен от някои специалисти като Тохарски, древен член на индоевропейската езикова група. Въпреки присъствието си на изток, тухарският е по-скоро свързан с европейските езици, като тези на келтите и германите, отколкото с средноиранските. Доказано е, че тухарите са антични българи. Тухарският език се явява диалектен вариант на езика санскрит. Пустинята Такламакан, където бяха открити мумите, в момента попада в територията на китайската провинция Синдян, Пясъците и покриват част от пресъхналият римски басейн, който сега е обграден от внушителни зловещи планински склонове. По-голямата част от басейна е зета от пустош, която е толкова негостоприемна, че пътуващите предпочитат да се движат по северната или южната и периферия. Регионът е обитаван, освен от китайците и от заселеници уйгури, това са потомците на древните българи. Двата етноса живеят в постоянно напрежение помежду си. Със корени от времето, когато връждуващите с китайците уйгури се превръщат в чиновническата прослойка на Монголската империя. Откритите в пясъците мумии имат ясно изразени европеидни черти – Уйгурите твърдят, че мумиите са телата на собствените им прародители и земята е била винаги тяхна. Днешните уйгури изповядват исляма. Преди това обаче те се изповядвали древна монотеистична религия. Удивителната гробница на таримските мумии действително може да е повод за гордост. Тя е белег за гордост на трудолюбиво и интелигентно общество с социална иерархия. Телата на погребаните са намерени, легнали в дървени лодки, завити с волска кожа. Всяка от лодките е не много по-голямо от поставения в нея човек. Всяко тяло е обърнато на опки. Този древен погребален обичай се открива при скандинавските народи в погребение на територията на Сибир, както и в античната европейска митология и в религиозните вярвания на древните египтяни. Погребалните обичаи са най-консервативни и се запазват и в по-късни епохи. С този погребален обряд е свързан и разпространения обичай в устата на починалите да се поставя монета, която починалият ще даде на лодкаря, за да го откаря в отвъдния свят или в света на мъртвите. В предната заострена час, на близо 200 от намерените корабни корита, са поставени внушителни колове с дължина близо 4 метра. Сега те стърчат над пясъците в средата на пустинята. Много от тях имат плоски остриета, боядисани в червено и черно. Съчетанията на червени и черен цвят се откриват и в по-късни погребални съоръжения на територията на цяла Евразия. Съчетанието на белия и на черните цветове се открива на територията на цяла Евразия. Първоначално археолозите ги бъркат с гребла, смятайки, че са открили останките от тайнства на а, галерия, която е погълнала под а, вълните и е пръстояла на водното дъно преди басейнат да пресъхне и тя да бъде затрупана с пясъци. Впоследствие се оказва, че коловете са изработени така, че да наподобяват гигантски фалически символи. Те умишлено са поставени на лодките с погребение само на мъже. Символите на женските полови белези пък са открити върху лодките с погребението на жени. За да анализ на символиката около мумиите, по-късно установява, че култът към възпроизвеждането е заемал централно място в културата на непознатото общество. Няколко майки са погребани в двойно облицовани лодки, ковчези, и са изпратени с по-голям брой погребални дарове. Във всяка лодка с почитаната жена са открити един или повече предмети с естествена форма и големина на фалос, поставени от едната страна на тялото. Погребалните дарове на жените майки са поставени в плетени кошници. Там са намерени и майсторски гравирани маски и вързопи с ефедра. Това е билка, която вероятно е била използвана в ритуали или с лечебна цел. Редица особености на погребалните обреди в гробницата наподобяват древните европейски артефакти и обичаи. Използването на лодките като ковчези е ритуал характерен и за викингите, скандинавските общности. Откритите шапки имат вида и формата на тиролските шапки и на тези, които откриваме в изображенията на античните българи в Европа. Фалическите символи са характерна особеност на погребенията в Западна Европа през бронзовата епоха. Китайските археолози предполагат, че преди повече от 2000 години заселниците са навлезнали с лодка в водите на Таримския басейн в времена, когато той е бил много по дълбок според тях, древните хора са се разделяли с близките си, когато са потапяли телата им в лодките ковчези надълбоко във водата. Край гробницата не са открити останки на селище от това време. Смята се, че преди да отидат там, където сега са телата им, хората вероятно са живели далеч. Китайските археолози предполагат, че Дървените колове към потопените лодки са били изсечени и обработени другаде, защото в региона не са намерени инструменти за обработването им. Една от тезите за живота на погребаните в Таримския басейн гласи, че мистериозните заселници са били чергари от Северното Черноморие. Счита се, че те са живели в периода до 200 години след Рождество Христово, когато езерата и реките, на които са разчитали, са пресъхнали. Има версии и за миграцията им до планината Алтай. Уйгурите и тухарите са произлезли от съмнитите. Най-древната българска общност. От това название произлиза и най-древния език в света – съмницкия или санскрит. Названието съмнити произлиза от името на първия документиран древнобългарски владетел Само или Шамо. Представяме ви едно от гробищата в Полу с комбинирани погребения, заедно с дървени гробове и ковчежи с формата на лодки. Това беше всичко от нас. Очаквайте ни, когато ще продължим с втора и трета част на беседите, свързани с китайските мумии и връзката с античните българи и как всъщност българите са в основата на създаването на съвременната човешка цивилизация. До скоро!